Ами, господин Томаш, няма как сте доволен след загуба, но има ли нещо, от което сте доволен все пак в този матч, след поредицата от последните матчи особено? Естествено, че не съм доволен. Вижда се, че така липсата на класа, липса на скамейка. Не успяхме така в селекцията да направим това, което направихме през лятото, и нещата са закономерни. Разочаровани сме, естествено, но в крайна сметка продължаваме напред. На какво отдавате този спад чисто игрови като резултати на вашия отбор? Има субективни и обективни фактори, има с кой да трябва да ги коментирам тези неща. Така че ръководството, ако иска, мога да кажа. Аз на тях им казвам моето мнение. Тези всичките неща, които ви казвам, селекцията за закъснялата, която направихме, футболисти, които все още не са ни оправени, нямаме дълга скамейка, не може да направим ротации, но не трябва да се оправдаваме, трябва да се опитаме да се справяме с наличието. А в продължение на темата, която всеки матч ви питаме, излязахте ли от кофти ситуацията днес или? Също бяхме поставени в кофти ситуация, особено и аз. Така че трябва да се справим. Това е моята задача. С кое конкретно бяхте в кофти ситуацията? Мисля, че достатъчно ме разбирате добре. Това, което се случва на терена, не коментирам фактори, които не зависят от мене. Така че мисля, че доста добре ме познаете, колко години вече работим заедно. Ако трябва да ги коментирам, днеска мисля, че всички видяхте какво се случи. Това може ли да е капката, която да ви прелее и да напуснете клуба? Много е лесно да се напусне. Вие ли искате да напусне? Не, да се пишам. Аз си върша работа със сърце и душа. И си давам всеки път всичко от себе си. Така че има хора, които могат да ми поискат това нещо. Именно за това ви питаме, защото сте от хората, които казвате директно нещата, и затова ви питаме за кофти ситуацията в случая. Трети матч сме в кофти ситуация. Това е истината. Кой ви поставя в нея? Ние сами. Аз не се притеснявам нито един противник в България. Това е казвам на момчета, че ние сами се поставим в кофти ситуация. Да, има и фактори, които не зависят от нас, но мисля, че не трябва да ги коментирам. И въпреки това, преди седмица господин Крушарски сказа суперативи за вас. Какво мога да отговоря на това? Аз се върша работа. Така че не съм доволен. Мисля, че можем по-добре. И се надяваме да надграждам. За какво ще играе Локомотив Пловдив до края на шампионата? Още два кръга. Както до сега, всеки един мач. Да влезем, да се опитаме да наложим това, което виждам аз като философия, като идея в клуба. Да радваме публиката. Надявам се, последния матч ще играем с Черно море пред наша публика за тая година. Футболна година говоря, да направим празник за нашите фенове, защото те го заслужават.